Раз, два, три. Давай. Оп! Давай! Оп! Ето направо, ето малко или по-бързо. Добре, ти си, добре. Не, камък е там. Геоши, какви се съзими шалчета? Тук бе, вали ги откъде са. Не се плачеш. Давай, колко малко. Силвай. Силвай тук и здраво буте. Брат! Давай! Два! Дай, бутай! 4! Бутай! Колко се пасте? Оп! Давай. Събичи ризите. Айде ми ръкавички, почвам ги деш по деление. Това е риза. Това не има отпуск. Айде, шофер. Дай, Светло. Давай, качвай леко. Леко сега внимай. Леко не се преморявате. Даже и той трябва да изчака първия малко. Минете в страни. Румене, минете в страни да не е спор. Давай, Светло. Диши, Светло. Давай, Диши, моето. Опа, паднато. Падна, последния падна. Последния падна. Чертата отбой. Последния падна. Добре, какво стана? Лати си го, пирсите. Вите, върни се да му... Дай, Кобра. Дай, Кобра. Айде, Кобра, още малко, Кобра. Кобра, силна си имаш. Кобра, и доси се, край. Айде, Кобра. Стъпи, Кобра. Айде, по-добре от вас няма. Сваляй кога. Натисни го с пръсти. Стъпи на пръсти и го натисни. Стъпи на пръсти и го натисни. На пръсти стъпи и го натисни. Пръсти му фани. Фани му пръсти и му дигай. Стигни пръстите нагоре. Не му контрирайте към. Така. Контрирай. Контра. Добре. Ставай. Олегне. Чакай, нека да отпусне малко още. Размени го. Децата малко по-назад да не ударят. Добре, слай се. Айде, още малко. Айде, готово. Нека да надиша. Кобра надиша. Давай до финала не остане. Сложи противогаза. Спокойно. Спокойно почивай. Спокойно почивай. Няма да бързи. Спокойно. Кобра надиша малко. Кобра. Дишай са. Ако обичате, махнете се там бей. Кобра, ще изкараш ли равене? Оле, бе, оле. Няма нищо, Светло. Светло, добре. Дишай, момче. Добре, дишай, Светло. Дишай, бе, Светло. Право, бе, право, дишай. Добре. Добре, Коце, давай, няма нищо. Коце, няма нищо. Добре. Дишай. Айде, Комура. Добре, Кобра, давай. Господа, малко по-назад. Моля го. Добре, браво. Дишай, не се засилва. Няма се засилва, Светло. Ти да до линията. Браво. Браво, Кобра. Добре, вземете на друг. Браво, Мите. Добре. Айде, Светло, фърляй. Браво, Вземе още една. Айде, дърпнете се, да хвърлите.
Браво! Нищо, браво, Кобро. Вътре! Браво! Вътре. Ай, Светли! Добре, добре. Коце, добре. Добре, коце. Вътре. Гледай вътре. Браво, браво, Светля. Айде! Добре. Чакай сега, спокойно. Кой ще вземе сега? Кой ще носи пушките? Кой ще носи? Как такова? Колкото долу матемите 20 аз съм северата. По-далече, Ще ви помогна въпрос. Добре дошли, юнаци! Добре дошли, юнаци! Истински мъже и победители! Вероятно, купата за трети път ще остане в нашите ръце и в нас. Още един път да благодарим на тези момчета. Моля всички да се отстранят! Всички да се отстранят, защото в момента се извърши последна проверка. Съдията трябва да се свърши работата. Моля ви! Браво! После да не почнат приказки нещо. Изтеглете се всички да останат само камерите по-страни. Още един път отлично, момчета. Виждате, че и петимата стоят на крака. Никой не мърда, никой не пада. Явно, да. Да, сега наблюдавайте Иван Стаменов, който се рее на термиката. Нека да ръкопляскаме и за него. Това е също много интересно. За да махнем номерата, трябва да махнем и противогаза и всичко. Да, противогазите провери. Проверете всичко, проверете. Компасите. Всичките са с компас. Всичко автомати, противогази, всичко ни е тук. Браво, Митко! Къса е готова номер. Няма да трябва това. Вие ще сърдите, че ги няма номера. Моля ви на всички, пазете тишина, пазете